Братом у огне заблея, цялому стадо разблея. Того дух на огне продума, агнце байно рогато, за что си жално заблея, там и ста до то разблея. Дълне ти трева зелена, или ти вода не стига, агънце жално продума, байно ли бачо Тодоре, къде е мойта майчица, къде е мойта майчица? Сутрин рано в неделя дойдоха трима търговци, шепа алтани дадоха рогуша на тях продадух. Агънце жално продума, помниш ли байно Тодоре, когато тунджа придойде, синджир мостове събори, твоето стадо шарено отвътре ката остана. Ти по край бряга ходеше, жално си милно плачеше. Моята майка Рогуша, тя ти стадото преведи. Помниш ли какво обеща? Каква ти беше думата? Рогата ще й позлатиш, краката ще й посребриш. Защо я байно продаде на тези върли касапи? Тодо си жално нажали, с медян си кавал засвири, като си с кавал свиреше и сълзи му кавал обливат. Шаро си кротко лежеше, Рогуша от стадо привлея. Чувам те, байно Тодоре, тежък ми звънец завързан. Ако се от стадото отделя, касапи ще ме познаят. Шаро си в трева полази и се от стадото намеси. Каишка и с уста прехапа, Рогуша се от стадо отдели и се при Тодор намеси. Агънце милно приблея, байно лебачо Тодоре, всичките агънца с майка и аз